втора част на четвъртия епизод с гайдата правим и втория въпрос, т.е. той е последния на нашите коментирали. Ще да кажа коментатора, но то не е правилно. Виж сега въпроса. Той е много личен и е към човек различен от теб, на твоята възраст. И някакси това изискване ти да отговориш негово име е нелепо, въпреки сте били и сте близки достатъчно, но аз смятам, че можеш спокойно да кажеш нататък. Защо Ендо се излага напоследък с издухани песни? Защо излага себе си и DRS? Това е много силно изказване. Защо така се промени? Не пише смислени рими като преди. Да не би да има лични проблеми, комплекси, колко години беше верен фен и изведнъж като фурнаджийска лопата се обърна. Да не би да е хомосексуален или в течение на времето алкохол и другата го издухаха. Не хейтвам, просто съм фен на Ендо. Един фен на Ендо, аз само леко ще кажа преди ти да се раздадеш. Не мога да кажа такива работи. Освен това, не знам, няма да кажа друго. Аби, това е... Не е малък това, тип. Аз нямам идея дали е малък или е голям, но това е доста повърхностен поглед като цяло. Иначе е вал за смелостта, Джеймс, че си го написал. Верно на шлёхавица, ама все пак си го написал. Когато боли. Не, те нещата са многопластови, то никога не е. Значи ако случайно това момче си мисли, че Ендо продължава да е на 20 години. То това е, че ние ще имаме шанс да анализираме траковете. Да, и аз ще кажа там нещата. Да. Но просто ако някой си мисли, че Ендо е на 20 години или на 25, много се объркал, защото Ендо не е на 25 години, ами на повече. Ендо е почти на 40, как на повече. Така. И... Да му кажа, че в два от петте трака, които ще анализираме след малко, Ендо присъства, така че там ще може да говорим за това, но със силните епитети, ако искаш да кажеш нещо, кажи. Аз съм сигурен от тия години, те вече са много, в които се познаваме и то сме доста близки с него. Защото е мислещо момче и надали е идиот, наркоман, педерас или каквото и да било друг път. Какъв педерас е да женен от толкова така, време, усни, това са хой другата, силно казано, много. Даже не знам каква друга, да препалвам от това. Ами аз на този коментар ще отговоря само, че този човек, който го е задал, мога да си помисли какво би накарал един човек така, от един човек кадърен, не кадърен, легенда, да прескочи от единия бряг на другия по този начин и да се замисли за себе си, с какво той е допринесъл, Ендо да не го направи. Между другото, нали спокойно мога да ти кажа, Ендо ще бъде тук и сам ще се отговори на всички тия въпроси и твои и чужди. Мисълта ми е, че някакси не върви аз или той да отговаряме на подобен въпрос от трети човек, който е жив малко му и може да си отговори съвсем нормално. Но да, не, ти сега ще отговориш косвено. Не само на него, ами на всички, които имат подобни питанки в главата си. Ами не, аз само най-накрая така, преди сме почнали да коментираме реалната част, искам само да питаме това момче, което нали, по този начин се изразява за Ендо. Той какво даде на Ендо и да си помисли Ендо какво му е дал на него. Добре, почваме. Да. Той нека си мисля. Да, той е хубаво се замисля, наистина. Той какво е дал на Ендо и Ендо какво му е дал на него. И ако смета, че той е на загуба, да продължава да използва такива епитети. Нали знаеш, че хората, като видят някой от публичното пространство, по-познаваемите лица, билото спортисти, музиканти, каквото и да е, ги приемат като еднопосочно задължение. Ти трябва да записваш. Нали? Ти си познат като рап. Еми да, ето може би точно. Да даш. Точно това е проблема, фактически, че те си изграждат образа и после очакват от човека, който седи зад образа, да влиза в образа, който те си изградили. Само че най-малкото, за да имаш подобна претенция, е хубаво да се замислиш ти какво си дал на този човек. Но давай най-пресният пример е с Григор. Като падаше миналата година, всички веднага скочиха, но направо бяга излагация, деграде, меграде, там с тия жени, кого било. Тая година като цепи всички публикуват Григор, българин, не знам си какво, всички веднага обърнаха. Кой е фурнаджийската лопата? Той продължи да играе тенис.
Нищо друго не е прав. Значи аз само ще кажа, че хора, които ми говорят за Гришо, Бербо и Кобрат, мерси. Еми, много са такива, много добре знаеш. Не, аз ще говоря хора, които да, ясно. Хвалят тези герои. Защо ме докарахме до там героите на България да са Гришо, Бербо и Кобрат? Значи, браво, да, пъзде. Изместваме темата. Изместваме, да. Много добре знаеш какво правиш. Предполагам, че ще го изтрием. Давам пример. Не, няма нищо да изтриваме. Въпросът е, че примера разбра какво исках аз да ти кажа. Систа и ДРС вирус. Вируси. Е, оттам ли почва? Еми отзад напред. Това е на пето място. На пето място. Е, защото аз ги знам, предварително ти ми казваш, но не знам кое на кое място. Така е. А, да, аз ти ги давам като заглавия. Ти ми ги даваш, ти ми ги даваш. Това накрая да ти кажа, този месец беше супер силен и въпреки, че нали, празниците се и се надяваме хората да не стоят, като почват 8 декември, още нататък, да не стоят по компютри и такива работи, но много заглавия с много посещения, така да го кажа. Изгърмял месец. Ами това, с това парче е общо взето стария DRS, ако трябва, и те дори го казват. Ай само да кажа, това е единственото парче в тая петица. Останалите четири са клипове. Да, това е без клип. Да. Ами пак има даже, да дори той има нещо направено. Да, има и то. Не да, е официално видео. На моменти доста сполучено. Добре. Е направено. Ами, това, е това си е типичният DRS стил от едно време, както хората го помнят. Само че звучи съвременно. Между другото, тук никой няма тази забележка за игрите. Да, и това може би е комплимент към систера, който им е подал реално. Добра база, на която те се включат. Парчето си е типично DRS парче, може би отдавна не е излизало от това парче, което беше с MBBN, в което бяха заедно. Майната им. Майната им, което пак дори това парче не е точно DRS. Е точно, да. Това е точно DRS стила, който хората очакват от DRS, ако трябва да сме честни. Справил се систера много добре като инструментал, който им е подал. Сега тук, как ти казах, аз мисля да обърна внимание точно на това. Това парче колко гледане има в YouTube? Ами, може би 10 пъти по-малко поне. Отколкото едно от следващите парчета, които ще гледаме. Или от всички следващи. Или от всички следващи, да. Това е последното, а това реално е точно DRS стил. Това ти е въпрос към тип фенове като предния? За това ми е въпрос, който ще развива в коментарите нататък, но реално това парче е пето. Тоест всичките другите, които ще коментираме, слуша ни повече пъти от него. Да. С малко, но повече. Повече, но това е типичният стил на DRS. Но малко-малко с по 200, с по 400. Така и в края на... За мен това парче е супер яко. Аз ще го слушам с удоволствие. Слушам го даже го оценям, че е по-добро от парчето, което ние направихме на сестера албума. Смятам, че той тя ги е усетил по-добре, отколкото нас, примерно. Ето не е нелогично това. Предвид, че Ендо Лучи в Търново прекараха доста време и заедно. Да, и чисто стилово като това, което ми е предложил. Да, Ендо е по-мелодичен, отколкото ви е примерно. Да, но той чисто стилово като това, което ми е предложил. А, като бит ли? Да, като идея изобщо. Да, като концепция за песента, защото те песници правят. Значи, виж, аз ако съм на негово място, ще подходя спрямо фита, който кане. Просто явно има такова виждане към всеки. Да, точно така. И ние затова е за мен в рамката, която той ни подава. Но смятам, че това парче е супер и... Абе, яко е и на рибите са супер идейни. Рибите са супер идейни, като си го надупиш на уредбата... Помпи, аз нещо специално обърнах внимание на скречовете накрая, супер яки са. Еми, аз специално ще обърна внимание, че Митака е най-силна там. Е, това е субективно, знаеш. Това е субективно. Митака е нещо сега за собствено. Ти знаеш, че нашето предаване е супер субективно. Да, да. И затова казвам, че Митака просто с римата, която завършва с всички са на изпит по музика и български, само DRS и сестера без. Да. И това е... И за износа, дето от носа ще ви излезе. Ами, това не е толкова, точно този пасаж, смятам, че мога да влезе в така, ако има ръководство за хип-хоп по български,
Това е... Аз мисля да направим музея съвсем сериозно и да бавим такива хитри рими и да ги наслагаме на едно... Това е много добре да правя, тя не е хитра, но е много добре вкарана. Това е прави хитра. Да, съм Митака, определено за мен Митака е човека в тая песен. Това е моето... Няма забележки към парчето, така ли? Еми не, нямам, напротив, аз много се радвах. Като го чух и... Нали, тая идея... Сега вече са ти приятели си, че те бачва с тях и някъде... Ама да те могат да кажат много работи. Те може би най-накрая на това предаване точно това ще кажат. Само че... Да, съмнявам се, ти следващите заглавия, знаеш какви са... Аз не знам на кое друго би могъл да говориш по този начин. Познавайки тебе, познавайки артистите в имената, като гледам... Да го оставим следващата част обаче. Айде, бе. Айде.